Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където, както сте видяли от заглавието и корицата, ще правим тунинг на не коя да е кола, ами BMW i8. Най-после добавиха нова брутално скандална кола. Като освен това има и куп други нови автомобили, които ще ви покажа. И разбира се, ако вие желаете и коментирате коя да бъде следващата кола, която да тунинговам, следващият път ще направим нея. Разбира се, вие ако желаете още видеа на тунинг, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за всички хора, които цъкат Roblox, искам официално да ви кажа, че най-после двете части от аутфита, който се правеше за мен, са пуснати и линк към тях ще може да открите долу в описанието, а пък възможно най-скоро, когато имам информация и снимки от играта, която ми се прави на Roblox, ще ви покажа. А сега да разгледаме и кои са останалите нови коли, тъй като те не са никак малко и има добавени полицейски автомобили. Но тях ще ги взема след като минем хейстовете, тъй като има и нови хейстове покрай тези коли. И в момента, ако трябва да ги купувам, са доста по-скъпички. Понеже не съм минал нищо. Така, нека разгледаме обаче от Legendary Motorsport какво ново имаме. Inveterro Coquette D1, който е базиран на Chevrolet от 1956 година. След което имаме Anis Eurus X32. И тук за любителите на автомобилите изобщо няма да бъде необходимо дори да им казвам коя е тази кола. Това е Nissan Z32. Само че тук са го кръстили X32, защото нямат право да използват истинското име. След което BMW-то i8-цата, което ние ще купим. Тук имаме Bentley, което е представено като нов Paragon. След което имаме Hyundai, който си нямам представа кой модел е точно. И до тук приключваме с новите коли. Останалите са от предното DLC. Така че основно тунингът ще бъде фокусиран върху тези петте. А ние ще започнем с BMW i8. Нека го поръчам в синьо. Ето така. Имаме ли място тук в казиното? Оу. Нямам място, лошо. Много лошо. Добре, еми в Еклипса. Добре, в Еклипса отиде. Където и да беше това. А сега нека ви покажа и трите полицейски коли, които са добавени. А те са именно ето тези тук. Имаме една мъсъл, едно седанче и един джип. Като тази тук ми изглежда адски ретро. Но както виждате, ако искам в момента да я купя, струва 5 милиона почти. А след като мина мисиите за тези нови коли, ще ми струва 3,6 милиона. Което пак е безобразно много. Защото i8-цата е по-ефтина. Смисъл, вау! Каква е тази скандална разлика? А колата ми току-що пристигна. Но преди да отида до нея, искам да си врътна колелото на късмета. Айде да видим. Ако спечеля кола, имам я тази май. Нека видим. Какво ще бъде? Ау, тази пие за мое здраве. Супер! Аз колко леко го въртнах. О, не. Аз печелих колата, май. Ей, за толкова беше. Нищо, 50 хиляди. Айде, тук още стана нещо. Сега гледате, спечелих 50 хиляди плюс бан. Това ще бъде много интересно. What? Ето го бе, завръщам се. Да видим сега с кое да отидем до там. Ето го иначе моето парагонче, което имам. Айде с това ще отидем. Тирантчето. Айде сега. Към най-популярната сграда в GTA 5. Мале, от кога не съм цъкал играта, направо ми е странно. Ето я и нея. Тази сграда просто трябва да я знаете на сън. Няма как.
И сега мисля, че беше в първият паркинг. Оле, майко. Какви са тия коли тука, бе? Не е тук. Ама почти съм сигурен, че пише Eclipse Tower. Нека пробваме гараж номер 2. Ако не, просто ще си припомним какви коли имам, докато я намерим. Този е само с мотори. Ето го къде. То съм имал още един гараж на Eclipse Boulevard. Случва се понякога. То къде му е входа на този гараж? Защото искам да си метна направо тази кола там. Аха! Това има 5 нива! Оле! Сега ще ми изкара някоя кола от тука. Вместо назад, аз я вкарах директно. Ето го иначе. Еми, няма да я вкарвам. А взимаме това BMW. Доста интересно запалване. Вади звук. Стоповете му ме кефят. Ама изглежда малко космическа. Общо взето. Доста модерна. За този GTA стил, който е от 2013-та, общо взето. Твърде огромна разлика има от старите и новите автомобили в играта. И гледайте сега, камерата на тая кола, която е отдалечената, е адски далечна. А има някой, дето им е залепена за газа на новите. Но, сега като излезе GTA 6, след една година и няколко месеца, този дисбаланс ще изчезне, предполагам. Докато отиваме до тунинг центъра, искам да ви кажа, че максималната скорост на тази кола е 204 км в час. Което я прави една от най-бързите коли в играта. Така че определено бих могъл да я използвам за състезания. Има още нещо обаче, което е още по-скандално при тази кола. Ако притежавате PlayStation 5 или Xbox SX, при максимален тунинг при тези конзоли играта може да развие до 256 км в час. Като тази разлика изобщо не мога да си обясня защо изобщо съществува. Не трябва ли колите да са еднакви навсякъде? Защо на конзолата е по-бързо от тази на компютъра? Каква е логиката? Това са цели 52 км отгоре. Иначе, както ви споменах за топ спида, скандален е, но това е с бабунки и бустове от играта. Без тези работи на абсолютна права, колата вдига скромните 167 км в час. Освен това е 4x4 и е с 6 степенна скорост на кутия. Разполага само с две седалки, което е малък минус, а килограмите са и 1555. И това е общо взето с нейните спецификации, а сега е време да я тунинговаме. Има доста странно начало и това, че първото нещо, което ми позволява да сменя, са раздувките на колата над калниците, доста странно. По принцип аз това BMW съм го виждал в няколко цвята. Такова синьо, сиво, червено и черно. А, и едно оранжево го има. Обаче оранжево изобщо не ми се иска. По-скоро би го направил сиво, така че дайте преди всичко да го пребоядисаме в цвета, в който искам. О, всъщност! Ето в такъв май го има. Въй, по принцип нямам готина златна кола. А тази е перфектната, добре. Уха. Като втори цвят, какво променям? Тези тук. Тях ще ги направя сиви. От. Или пък не. Добре, определено ще стане доста яка кола. По-тъмното, по-скоро. Ето така. Добре, сега да видим ливаритата, ако изобщо слагаме такива. Така като гледам как са тръгнали, изобщо не ме кефят.
много, много нестандартно, бих казал. Радианс. Оу! Това е доста генгста. Мале, мале. Ама на BMW i8 такова нещо. Не знам. Това е състезателно. Това също е състезателно. Това е единственото, което ме кефи, но на тази кола мех. Разваляй се всичко, ей така ще остане. Топа джийска е. Сега вече мога да си поиграя с тези. То единствено тук имаме промяна отпред и това е рейс кит. Добре, дайте това ще го направим на по-късен етап. Сега ще тунигова малко така разбъркано, тъй като с това тук не мисля да започна. Слагаме и армър, спирачки разбира се, бъмпари. Добре, да видим какви бъмпари имаме. Карбонови. Улеля. Оу. Това не е готино. По-скоро нещо скромно. Като... ето това. И... йоу. Майко мила. Ето такова ще бъде. Отзад е доста тъмничка, обаче. Ама по-добре отколкото така. Добре. Двигателчето на макс. Ауспусите. Тук е само един. И тук е един, но е доста готин. А, това са две USB-C-та. What? Мале, мале. А какво е това миниатюрно нещо? God damn. Еми, ето този ме кефи най-много. Ей, той механика се превъзбуди. Така, отпред решетката. В принцип това не трябва ли да е разделено на двето така? Много странно. Ама айде ся. Не е оригинално BMW, обаче малко ми мяза на Шкода с тази решетка. Няма да се лъжим. То дори формата е такава. Ето тази ще изберем. Защото тази е много ръбеста, другата. Така. Капака отгоре. Да го видим. Добре, защо това последното го няма? Ето в такъв цвят. Ех. Тук се променя само линията. Тук има промяна. И така по принцип не е никак зле. Без черно. Ама по принцип оригинално си има черничко, така че... ето това слагаме. Ксенони. Неони няма да добавяме. Ливъри вече се разбрахме, че няма да пипаме. Страничните огледала. Оригинално също имат черно по тях. Я да видим само кои ще изберем. А! Състезателни, какви са тия ужасни огледала? Майко мила. Ето тези ще бъдат. Опаля. Отзад номера. Черен, разбира се. Нищо за пребоядисваме. Тафан. Добре, майко. Може би ето това ще бъде. Оу. И това не е никак зле, обаче така ми прилича на такси 3. И да, ето и ще бъде. Скъртове. Отново ще сложим нещо черно или карбоново, като и това ми харесва. О, не, това не ми харесва другото. Да. Ето той. Спойлерче. О, това е малко и е год. И това също. И не си личи. В принцип. Не, не, тия последните са отвратителни. Ето.
Това мога да добавя. Изглежда доста натурално. Само че аз избрах черно, нека е карбоново по-скоро. Сваляме окачването надолу. Трансмисията. Турбинка. Гуми. Това е нещо изключително важно. По принцип тези са си едно към едно с оригиналните джанти на колата. Единственият проблем е, че не мога да им сложа дизайн или цвят. А дали ще има някои, които се доближават до тях и са къстъм? За жалост много ме съмнява. Ей, а много ми се искаше да им направя някакви промени. Еми няма, ще запазим оригиналните джанти. И няма да мога да направя промени по гумите. Затъмнявам прозорците. Като, защо и това се затъмни? What? Това е много странно. И сега вече мога да преценя дали да добавя тези или не. По-скоро само ето това. Това са стрит. Покрай тези тук не ме кефи плюс. Ако тези точки ги нямаше, може би щях да добавя това, ама така е доста по-смут. И това е. Нашето BMW i8 е готово. И това е официално най-новият ми звяр в колекцията. Доста бързичко набирам. В завоите също не е никак зле. Я да го тествам. От 0 до 100 ми е интересно. Понеже топ спида, както разбрахте по дефолт, не е кой знае колко голям. Но от 0 до 100 съм сигурен, че ще кърти. Ето на тази права мисля, че ще успея да ги развия. То сега хубаво, ама аз не мога да си видя скоростомера. God damn. Това в GTA 6 поне ще бъде оправено, защото ще мога да си местя влана нагоре и надолу. Ама тук йок, не мога да го видя. Много кофти. Но изглежда великолепно. Така, сега ни останаха още 4 коли за тунинг, така че вие ще решите коя да бъде следващата. Напишете ми долу в коментарите, разбира се, ако искате още тунинг видеа. Не забравяйте да щупите лайк бутона на това и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!